Виж как започваме. Добре дошъл и Христос Воскресе. Виж как започваме. Това е нашия екип с огромно така уважение към тебе. Не просто... Куката беше тук нали, преди време, но има един другия персонаж, също е, не също, просто също, не. Много е велик. Това, което ти направи. Дали ще се засегнеш, ако те сравня с Велински от на всеки километър? Може ли да се засегнеш? Не, не мога да се засегна. Как се казваш актьора, забрех? Не, да виж как паметта почва да ми се навиря. Черкелов, Георги. Черкелов, Георги Черкелов, да. Ето. Това сравнение харесва ли ти или не ти допада много? На тебе, щом ти харесва. Днеска забрязаха в един вестник, как си отговарял на репортерката, нали, едносрично и малко се притесних какво настроение си. Няма проблем. Просто да си говорим нормално, да си задаваме въпроси, които mm-hmm. така. Нали, за сравненията, да кажа, приятно е, че един персонаж излезе от просто професионалното русло на сериала, появи се, замина и никой не го така отчете. И е приятно, когато един персонаж става емблематичен в дадена епоха. Това да. Винаги е приятно, значи сме си свършили добре работата. Категорично. Разбира се. Категорично. Това лошия, симпатично ли ти е да го играеш? Извинявай за стажантския въпрос, но все пак има ли един кеф в тебе, така като го правиш лошия? Ами, нека сравня с времето, когато играехме вампири, вещици, лошите великани. Винаги е приятно да играеш лошия. Да играеш нещо, което никога не си бил. Нещо крайно. Това е винаги приятно, защото човек се ражда на превъплъщението, особено зловещите и така. Да играеш нещо, което не си бил, е приятно. Това също... Разбира се, да, разбира се. Значи, формалният повод, разбира се, е финала на Подприкритие, но аз смятам, че Джаро е едва началото на наистина една сериозна слава. Дай Боже, живота в Джаро. Къде ти в миналото, аз веднъж ще питах, може би нещо подобно, но къде ти хрумна в миналото, в корените, да играеш, човече? Да играеш. Не ми хрумна, аз съм почти роден и отрасъл зад кулисите на един театър. Да, но усещането как ти идва идеята, защото има някой, ражда се в семейство на актьори, ма става шлосер, пример. Не дай си Боже. Дойде се с идеята, че много обичах, когато актьорите се покланят, аз да излизам и също да се кланям. Шегуваш ли? Не, това е сериозно. Аз бях дете, което обичах да излизам на поклоните с родителите си и да се покланям. Много обичах. Това и чаках с нетърпение края на спектакъла, за да мога да изляза да се покланя. Макар че не си играл това, на колко си години тук? Тук съм на абитуренския си бал, трябва да съм някъде към 19 годиш. И този същи пак стажантски въпрос. Дали си бил лошото дете, непослушното? Не. Много сговорче бях с родителите си. Аз бях едно добро, спокойно дете. Нашето детство беше друго, нали? Ние играехме на улиците и почти не се прибирах вкъщи. А помниш тази игра на фуники? Сега защо няма според теб? Не, аз се въведах във Франция и направих стаж. Там съм в една асоциация по фуники, само българи сме вътре, което е ясно. Да. Сега защо няма такава игра? Еми няма, защото вече децата не излизат и не играят. Има ли стаж? Да си видял и деца да играят футбол на улицата. А той деца може би няма. Аз се веднъж забелязвам. Всяка пролет забелязвам една ябълка седи, цъфти, после есента никой няма обира, никой. Те са вкъщи и цъкат игри. Да се върнем на тебе. Това, че имаш родители актьори. Не потискаш ли желанието, смисъл да кажеш дали ще мога да ги надмина? Дали ще... Баща ми искаше да бъда археолог, това е ясно. Той не искаше да бъда актьор. Майка ми каза каквото станеш. Така че аз до 19-ти, ако трябва да бъда честен, до поне 22-та си годишнина, учих да бъда археолог. Нали? Завърших класическата гимназия, ходих по бригади, интересувах се от камъни, от надписи и... Ех си така стана, в последния момент се появи в Витис, тогавашния Витис. Защото ми казаха, че е било голям купон на времето. И е било по-весело, отколкото при нас. На гробището. Да, веселба се получава. Филозите са големи пияки също. И така се получи. Влязах един от първите, зарибих се, така се каже. Освен това бях при един много добър учител, леко пръст Николай Люцканов. Това е един от малкото хора, които може да ви, така, да ви научи на неща. Разбираше за какво говори този човек. Така че, да. Освен това, като малък си спомням, че имаше рецитаторски конкурси, на които се появях, за да пътувам из цялата страна, защото имаше Габро,
Пловдив, пътуваше се по рецитаторски конкурси и много обичах да пътувам. Може да ни цитираш първата си роля? Аз си спомням първи път, като сезвам да кажа стихотворение, което си беше чиста журналистика тогава, смисъл, притеснението си. Не, не, не. Първото стихотворение, което беше, не е стихотворение, казах, беше едно стихотворение на Леда Милева, което сега не се спомням кое беше. Цветни приказки, мисля, че беше цялото стихотворение, след което взех една награда по рецитаторски конкурс с стихотворение на Асен Босър. Не мога да ти кажа кое беше. Но мога да се кажа, че това ми е първото появяване пред публика. Прави впечатление, че ти си държиш на правилата, държиш на Библията, държиш на тази изчително непотребна дума в момента морал. Так, това вярно ли е в твой образ? Аз не мога да... Да кажеш сам да се похвалиш. Аз лично не мога да говоря за морал, нали? Такова, защото не съм от най-моралните и не съм всички от най-морализации. Но пък никой не спомена дори думата. Но, примерно, имам ясни позиции по отношение на хомосексуалните сватби. Кажи я. Която е против, тотално. Ясна позиция по отношение на европейските последни напъни да се направи да се легализира инцестата, например. Това мисля, че е праворечено. Третия пол наистина получава някакви права напоследък. Идеята за това, че децата не учат в училищата, например, една от основните дисциплини, нали, която е била при 45-та година, обучение, нали, да. Религия, и то християнска, се позволява, например, на други религии да се правят училища. Нещо, което е... Ти осъзнаваш, че своите роли влияеш на тия деца. А какво искаш да им кажеш извън ролята? Като почнем да изреждаме чалга... А вчера гледах един силикон, пари, коли, жени. Вчера гледах един на изчитане филм по TLC, да си на 16 и да си травестит. Ама цялото беше толкова сърцераздирателно, защото майка му помагаше той да стане травестит на 16 години, а баща му беше против. Мисля, че беше английски филм. Не съм гледал, вече звучи интересно това. Да, звучи интересно и страшно. И страшно, и страшно, малко такова. На 16 години той усеща някакви вълнения и отиде по-лево отиде. Сега, нека да минем какъв е въпросът ти, защото аз не мога да го откажа. Въпросът ми е много прочек. Това са новите млади, да ги наречем, плюс това влияние, изключително либертинажното, как да го наречем, да, което идва от такива телевизии и въобще от като политик. Ами това е нещо, което нито аз, нито вие, нито ти, нито който и да е тук може да проведи, защото това се получава в цял свят. Това е световно движение. Телевизиите, медиите владеят, как каже, вътрешното духовно пространство в голяма степен, нещо, което не беше така преди около 20-30 години, тогава, когато ние гледахме телевизия за лека нощ деца и новините. Да. Това горе-долу беше. Останалото беше заето с книжки и сравнително скромни занимания с мачове и фунийки. Да. Телевизията и медиите заеха огромно пространство и то запълва духовното пространство на децата по невероятен начин, тъй като те попиват всичко. Ужасното е, че в тия медии няма и капка милост към тия деца. Защото ние с вас може да си направим сметки и да изчистим критично нещата, но това дете на около... особено в пубертета, между, айде да речем, 12 и 17 годишна възраст, е страшно податливо. Може и да реши да бъде травестит? Или... Може да реши да бъде всичко. Вчера чета една статия за две момиченца, които... Момиченца на 13 годишна възраст, се случва в Ним, френски град, решават, поради семейни проблеми на едната, да убият родителите на едното момиченце. Две приятелки. Не знам дали го видя това нещо. В Паризиен излезе, може би ще мина в превод. Знаете, жълтите веси ще мина. Значи двете се започват да си изпращат SMS-и. Ти убий татко, аз ще убия малкото дете, ти убий и мама. И са подготвили цял арсенал. Да. От това какво? Оръжието какво? Ами отрова са приготвили, един нож за детето са приготвили и така, ужасно. Това е реализирано ли? Както го кажеш, то си ами, цена... Не, опитали са се, но не е станало, но са тръгнали да реализират. Значи аз само когато прочетах плана, който е, нали... Подробно. Вече тук си помислих така, сериозно се замислих за това, какво става с децата въобще. Това е изолиран случай. Вярно. Изолиран случай, но имаме стрелби в училище, имаме опит за убийства, имаме малки деца, които се нахвърлят върху други заради телефон. Лъжат ли журналистите, които казват телевизията не възпитава, телевизията не е длъжна да възпитава? Лъжат. Лъжат.
Някой трябва да го каже, защото аз съм журналист. Ако така се казва, това е абсурдно. Не може да няма една медия, в която да няма възпитателен, как да кажа, мотив. Дори в един крайно криминален филм като нашия, възпитателното трябва да иде от това, че е лошо и трябва да си поеме. На финала трябваше да поеме. Нека кажа и друго. Интересно е защо на север и на юг хората гледат по различен начин на отрицателни герои. Ако, да речем, в англосаксонските страни искаме все пак възмездие за добрия. И винаги го получават във филма. И винаги го получава. Се питам защо има такъв, как да кажа, такова привличане към лошия, който е направил злото, злодеянието в южните нации. Забелязвам го. Италия, Испания, България. Той е герой без възмездие. Той е герой без възмездие и това е много, как да кажа, притеснително. За всички нас. Това е родовата памет. Отива сина и казва на баща си, убих човек и бащата е дължен да каже къде ще го копаме. А не, сине, защо го убих? Сине, защо го убих? Нали? Това може би имаш преди. Еми да, някакви съществени морални неща започват да изчезват от колективното съзнание и това е доста при... Така, особено те изчезват на места, където няма образование никакво, абсолютно никакво. Няма библейско образование, няма как да кажа. Няма библейско образование. Ярка е, как да кажа, разликата между хора, получили християнско образование и публично образование. Mm-hmm. Ярка, дори в облеклото. Нарисувай го. Каква е разликата? Усещам те, какво ще да кажеш, но... Ами, казваме, например, ако едно дете, което е завършило публично училище, казва ми, аз вчера видях едно момче с едно момиче с пола над колената. Да. Това е скандално все пак да се ходи това така в училище. Да. Други кажа, какво повече, тя сменюжа при нас абсолютно няма никакъв проблем. Това е в някаква граница, която се минава. Да, разбира се. Има някакво минаване, което в, как да кажа, в християнските училища на времето и сега не се получава, все още се държи на това нещо и слава Богу. Може би това е протестантското, може би трябва да е повече. Не само католическо. Не само. Католическо. Питам се защо няма и православно образование. Някога е имало. Така е, това е една друга тема, която да не задълбаваме тук, защото... Знаеш, ние в момента не бива да казвам публично, но оказа се, че в София има православна детска градина. Тя мисля, че е частна, но е хубаво, така да ти кажа, може би от любопитство да минеш там, ние ще минем да видим, да снимаме какво точно ги възпитава. Това е много готино. Постоянно има репортажи за хора, които помагат на много бедни хора в манастирите. Напоследък беше за Русия, гледах едно. Така да е, православието си остава православие все пак, каквото и да го правим, както и да го правим. Въпреки, че виждаш каква е пък е нашата църква. Може ли да кажеш нещо за нашата църква? Или не искаме да кажем нещо хубаво? Това, което искам да кажа е, че църквата все пак се прави от хора. И хората не фелат в много отношения, грешни се. Но у нас се превръща политика. Не знам дали... Не мисля, че все още трябва да се говори за това нещо. За кое? Защото отдавна църквата е извън държавата, така че не може да се превърне. Ма те правят каквото си искат. Не си ли съгласен, че навреден трябва някой да им каже, трябва да се появи някакъв морален авторитет. Кой може да бъде по-голям морален авторитет от църквата? Но трябва да се появи и да каже, не назначавайте митрополити, за които се говори, че са хомосексуалисти, примерно. Да, съгласен. Това е някаква много такава тегава битка, защото ние, нашия екип, знае някои неща и не смеем да работим. Самите попове, не смеете ни никъде. Да, има код на мълчанието в тази сфера. Всички го знаят, никой не говори. Аз, за съжаление, не мога да допренеса с информация за това нещо. Те карам, просто ти казвам, че... Просто нямам такава информация, но съм наясно, че има, разбира се. А видя ли как беха при тебе, да се върнем на твоя знаменит персонаж? Ти беше лошия лош, а Абакуката беше добрия лош. Дори в отрицателните герои пак има ни нюанси, които може би трябва да се правим, но съм разбрал сценария или... Да, горе-долу ние се движихме към крайно лоши. Да, крайно лоши. С крайната, нали... Безпринципно. Крайния антипод на това, което може да се случи. И винаги сме го заявявали още от начало до края. В края, слава Богу, се появи някаква човешка, как да кажа, нотка.
нали, която, как кажа, беше колкото ни очаквана, толкова и добра за мен, защото в края на краищата и престъпника е човек, и той има деца. И това стана добре, т.е. заминах си по някакъв, все пак с някакво чувство за спасение на тоя пропаднала душа. А това как се отрази на личния ти живот? Виждам, че Мариан Валев го нападат умишлено от всякъде, защото той е добрия лош. При тебе има ли отношение? О, аз Фенките, как? Нямам тоя, как да кажа, дерт. Той дори мърво прави халтури с тази идея, ходи да се срещу. Аз нямам тоя дерт на Валев да си го носи. Нали сте приятели? Няма проблеми, всички сме така. Не, защото не казах, че той те е убил, за да мога да остане сам в сега, защото сте нещо след това. Аз се го тълкуванието. Изкушения имаш ли сега таз? Мислиш, че славата сега ти е повече? Славата сега повече ли ти? Ами, виж сега, тя реално като е такова, тя не може да бъде пипната, не може да бъде осъзнаема с нещо. Да. Освен това, аз съм на възраст, която... Суетата не те... Не, няма човешко същество. Ето, тук пише в Еклесиаста, суета, всичко е суета. Все още, да, ако съм на 30 години или на 20, може да ми се завърти главата. Но слава Богу, купая си лозето спокойно. Купая си лозето. Да, а покрай тебе някой. Една вълна от фенки, които се чудят защо. Не, това са хубави неща, все пак, нали... Популярността е добре, докато има умереност и разум в това нещо, защото иначе може да стане опасност. Аз се притеснявам повече за младите хора, които стават популярни, защото някакси те нямат все още базата на опита. И твърде лесно може да им се завърти главата, понякога фатално. Аз съм виждал много това. Това е цял синдром от Макали Кълкин, децата гении, които играят. Разбира се, да. И по-скоро там е. Има и случаи, на които 50-таци като мен, нали, пропадали в това. Това си изкушение, като всички други. Какво да кажа, единственият начин да не му се подадем е работа с други проекти и така нататък. Ти ли си казал, актьорът и човекът е тънка шизофренна линия? Не, мисля, че Маравиля го изпусна някъде. Да, да. Но не е съгласен, зле. Не си, не е лошо казано. Не е зле. Не е зле тогава, когато човек работи една роля през целия си живот. Има такива. Да. Все пак не сме в България. Ако не сме в България, има актьори на Запад, които две роли праскат цял живот. И след това нещо. Ние, слава Бога, имаме проект след проект, театрални роли, стъпваме на някакви други неща, които могат да ни отделят от евентуално побъркване. Искаш да направим един блиц, ама да допитаме да бъде... Да. Не знам колко си, защото ти си велика актьор и е много особено. Дали си честен в интервюто? Това също е въпрос, който е предлагам да оставим без отговор. Много е сложен този въпрос. Но ето ти. Тука кой си? Тук съм един... Последният филм, който направих, е епизодична роля, който е един лош човек пак. Лош човек. Ето един кратък блиц. Ама наистина така, ако може да отпуснеш душата си. Кога ти е било най-трудно? Най-трудното за Билалов? Когато съм нямал работа. Ти си работохолик? Да. Така я знам аз. Да. Е, като имаш... Повечето българи казват, като имам работа, ми е много трудно. Не мога да се справя. Не, аз не мога, например, си почивам. Да речем, отивам на плажа, не знам какво да правя. Да. О, това го има. И при мен. Не мога. Просто не стоя и трябва да се свърши нещо. Трябва да отидем и свършим нещо. Или някаква игра ще измисли. Примерно, майка ми ще ми изпрати на 100 места да проверя за това и до вас, да е жива и здрава. Занимавам се винаги с нещо. Трябва нещо. Да видиш, се прави. Старите хора от Северозападна България казваха да съртиш нещо. Знаеш, трябва да не, съртиш. Не, е хубаво. Търси си работа да съртиш. Е, добре. Каква е мечтата на Билалов, каза 50-так? Ами... Или вече е готова работа? Не, друго, още една година имам. Ще стане, че аз съм 40. Не го каза ти, аз не. Мечтата ми... Не бъди скептичен. Не забравяй, че това е проблема с... След малко ще излучим втората част на нашия космонавт Георги Иванов, първият космонавт. Да. Аз осъзнавам, че децата в момента... Разбрах, че имаш филм. Да. Аз доста... не успях да голям. Мисля, че стана добре. Малко в стилистика, да. 12 крест на партията, но да. То такава и публиката, която се интересува, да. От него. Сега децата мечтаят да получат професия шофьор. Онова момче от Ловеч преди там 70 години, то мечтае за космос, защото чело Жул Верн. И затова мечтата не би да се подценя. Той е профански въпрос, но е много важно за какво.
Аз не го подценявам, напротив. Ти казваш мечтата на 50 сега. Не. Ако аз бях на тази възраст, аз веднага и винаги, като всяко дете, исках да стане летец. Просто очите ми бяха лоши и не можех да отида в Габровница да... Същата работа, да. Нито моряк, нито летец с очи. Не стана работата. Да. Сега това, което мечтая, по-скоро отида към децата ми. Нали? Искам да ги изуча и да станат добри хора. Добри хора просто. А не ми кажеш да мечтаят, за космонавти, да си поставят високия прах? Каквото искат да правят, само да отидат до края. Не, това е, каквото искат, но не е ли важно? Да, до края. Високата мечта да си сложат. Просто да отидат до края, в което искат. Не ме интересува дали ще станат кулинарни спецове или еди си какво. До края в това, което искат, тогава само могат да постигнат и да се радват на живота. Това е блиц между другото. Може по-кратко да отговориш. Давай, бързо. Страх ли те от старостта? Не. Не. Нормално. Човек, като има много работа, той лесно преживява кризата на средната възраст, която би трябвало да сме ние някъде от 40-50. Докато мога, ще копам. Няма проблем. Българската демокрация, въпросителна. Ето това е въпрос. Българска демокрация? Казвам, що е то веднага. Веднага, що е това. Има ли една в тебе едно парченце носталгично от комунизма? Разбира се. Хубавото парче, освен детството. Бутилките от Веро. Бутилките от Веро, защо? Защото се пръскахме я. Това е точно. Да. А дори тогава да имаш воден пистолет си беше сериозно събитие, защото се продаха само на панаири. Кой имаше? И това струваше 2 лева. 2 лева си беха една каса бира. И нощите рибки. Велико. Да. Порокът на славата е? Самата слава. Самата слава? Да. Самозабравът. Така казвам, самозабрава. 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 Да летиш над земята. Жената е... Защо за тебе няма клюки? Има или не съм чела? Жената е номер едно за мъжа. Няма какво да кажа. Жената е номер едно. Защо за тебе няма клюки? Смисля, не те свързвам. Как да няма? Има. Не чета на последния живот и веси ти. На мен майка ми ги казва, обажда ми си, покажа. Знаеш, че си яди си, какво ли, че си. Пак и добре, защото по-страшното е така. Четох, че си болен от нещо. Това също го има родители. Това най-гадно. Имаше една клюка, че чига ми беше паднала на главата и всичките ми роднини се изплашиха. Просто беше паднала на един от сценичните работници. Да. Аз казах, че... До мен, знаеш как стигна тази клюка? Чу, това е абсолютно развален телефон. Да, ако си бил в наше предаване, ти падна мъчи и ти си казал, повече няма да го при Кърбовски, защото не ми е на късмет. Кого обичаш ти? Кого обичаш? Децата? Малко, децата, децата. Къде е пътя? Аз казвам много просто и много религиозно ще го кажа. За слава Божия в Царството Божие. Това е пътя. Да. За слава Божия в Царството да. Божие. Така ли да завършим чисто библейски на това? Ето, ти за кого държиш иначе? Ами държа, Бойко Борисов се кълне на нея, като идвам на сега нито напоследък за това, така не се получава. Аз, знаеш какво си мисля? Хора като тебе трябва да говорят повече. Ти си като космонавта Георги Иванов, който е скромен. Космонавта Георги Иванов дава интервю за Кърбовски, защото Виктор Савиних, великият руснака, му казва «Путь скромности, ето е путь забвение». И той нещо му така решива, че наистина трябва да се покаже. Не бъди толкова скромен. Не, скромен, аз съм такъв какъвто съм. Аз не съм нито скромен, нито нескромен. Ако ме питаш, горд от себе си, съм щастлив от това да живее. Горд от себе си. Какво повече да е? Ти забравя, че повечето хора не могат да кажат горд от себе си. Аз го казвам, аз съм щастлив от това, което правя. Да. Сега в момента, което те изкушава, последен въпрос. Пак жени. Много хубаво. Има ли? В театъра да няма. Кой мъж няма? В театъра какво правиш в момента? Репетирам с колеги, но от театъра не бъркам, защото те са колежки там. Твоите колеги винаги си правят някаква реклама. На какво да гледаме сега? Сега, последното ще да, с удоволствие ще кажа. Казва се почти представление в Сълзата. Пиеса на Итан Коен. Да. С режисьор Явор Гърдев. Като кажеш Явор Гърдев и Билалов, значи трябва да се... Имаше ли това успех там, дето сте двамата... забрах. Боговете там. Да, боговете. Това е. Това ли? Това е, да. А сега подготвяме с колегите една друга пиеса на Девид Мамет, която Гленгари, се казва Гленгари, какво беше? Така, която ние сме кръстили агенти. Наистина, да и не, затварят ни. Ще водиш ли телевизионна игра? Искаш ли да водиш телевизионна игра? Не. Благодаря ти за този отговор, за това интервю. Благодаря ти. Билалов беше при мен. Благодаря и аз.